Абе, момчета, ай по-бързо, ай че мачовете почнаха. Оп, чакай, давай, давай. Сколко ще бе, ние сме професионалисти? Абе, какви професионалисти, какво направих ти тук? Нека новичко беше, коста. О, комшо, здрасти, бе! А, здрасти. Абе, се запознава, аз съм комшият от горния етаж, бе. А, от горния етаж? Да, те покана до вечера на купон у нас, а? Какъв купон? Много як бати ще ти хареса. Има секс, наркотици, ядене, пиене. Все нощ до сутринта ще ти хареса. Иха, супер, много добре. Тогава аз как да се облекам? Ами, така като те гледам, твой да облечеш, няма проблеми, ние сме си само двамката, бъде.